12 случая на опити за плащане с фалшиви банкноти са установени само за седмица. Общинските съветници на Пазарджик отхвърлиха предложение за разширяване на паркинг в квартал Запад. Футболният Хебър приключи лагера си в Анталия. Какво следва за пазарджиклии? Добър вечер във вторник. Гледате новините на Теленюз. Аз съм Елена Ламбрева. Президентът Илияна Йотова започна консултациите с парламентарно представените партии за служебен премиер. Първо разговаря с представители на парламентарната група на ГЕРБ-СДС. За разговорите на Дондуков 2 дойдоха председателят на Народното събрание Рая Назарян, заместник-председателят на парламента Костадин Ангелов и заместник-председателят на ГЕРБ-СДС Деница Сачева. Йотова подчерта, че ще изпълни конституционните си правомощия и ще възложи мандат на един от кандидатите и обясни, че днешните консултации са важни. От името на ГЕРБ-СДС думата взе Деница Сачева, която заяви, че парламентарната група няма да дава указания на президента кого да избере за служебен премиер. Втори в президентството дойдоха представители на Продължаваме промяната Демократична България. От Възраждане обявиха, че няма да участват в консултациите. Те изразиха съмнения, че текат задкулисни договорки и заявиха, че досега служебното правителство е трябвало да бъде назначено. Към 31 януари над 75% от левовете са изтеглени от обращение. Процесът върви с добри темпове. Това обяви на брифинг председателят на Координационния съвет за еврото Владимир Иванов. Според него няма проблеми с наличието на еврови банкноти и монети. Стана ясно, че са извършени множество проверки, свързани основно с необосновано увеличение на цените, както и за неправилно превалутиране. Националната агенция за приходите е извършила над 6000 проверки, като са наложени наказания за над 190 000 евро, уточни Иванов. В Централната банка безсрочно се обменят левове, в всички останали банки до юни месец без такса. Така че време има достатъчно. Всеки един гражданин, в който са останали някакви левови наличности, има възможността да отиде да ги обмени. Съответно, двойното обозначение на цените ще е до 8 август. Закона до тогава действа. Всички търговци да имат предвид да не свалят етикетите, че да не станат неволно нарушители на закона. Съответно, по отношение на Българска народна банка, към 31 общи обем на банкноти и монетите в левов обращение възлиза на 7,7 милиарда лева, което представлява 75% изтеглено налично парично обращение в лева спрямо началото на 25-та година. Тренда продължава да е възходящ, а общо взето процеса върви в едни много добри темпове. От 1.10.25 до 28.1.26 от служителя НАП са извършени общо над 6000 проверки по спазването на изискванията на член 15 алинея 4 от Закона за въвеждане в еврото. Съставени и връчени са 350 акта за установяване на административни нарушения и си издадени 70 наказателни постановления, с които са определени имуществени санкции в общ размер на 192 675 евро. Задържаха двама мъже за участие в телефонна измама на възрастна пенсионерка. Действията по разследването са проведени под надзора на районната прокуратура в Пазарджик. Екип на гранично полицейско управление Русе предприел проверка на лек автомобил по принципа анализ на риска. Граничните полицаи установили, че в леката кола пътуват 39 годишен мъж от Велинград и негов 30 годишен съгражданин. Двамата имали съмнително поведение и това още повече привлякло вниманието на органите на реда. След проведените беседи, велинградчаните признали, че искат да пресекат границата, като носят парична сума, която взели от възрастна жена от Пещера. За случая незабавно били уведомени служители от сектор измами в Главна дирекция Национална полиция, областната дирекция на МВР в Пазарджик, както и районното управление в Пещера. В хода на разследването станало ясно, че телефонни измамници се обадили на домашния телефон на 80-годишна жена от Пещера. Мъжки глас се представил за лекар
и въвел в заблуждение пенсионерката, че е необходима парична сума за спешна операция на нейната дъщеря. Жертвата предала на мулетата сумата от 2000 евро и те потеглили към Русе с намерение да напуснат страната в посока Румъния. Двамата велинградчани са неизвестни до момента на органите на реда. Те са задържани за срок от 24 часа, а спрямо тях се води досъдебно производство под надзора на районната прокуратура в Пазарджик. Общинските съветници на Пазарджик отхвърлиха предложението на своя колега Атанас Павлов за разширяване на паркинг на улица Райко Алексиев номер 7-11. Според Павлов е възможно оптимизиране на прилежащите общински терени с цел създаване на допълнителни паркоместа. Предложението му обаче да се навлезе в зелени площи не срещна подкрепа от местните депутати. Според общинският съветник Атанас Павлов, в района на улица Райко Алексиев в Пазарджик се наблюдава траен недостиг на паркоместа, което създава сериозни затруднения за живущите и посетителите. Според парламентаристът е възможно оптимизиране на прилежащите общински терени с цел създаване на допълнителни места за автомобили. Предлагам Общинския съвет да възложи на общинската администрация извършване на оглед и анализ на възможностите за разширяване на паркинга, изготвяне на техническо и финансово становище, представяне на конкретно предложение за решение пред Общинския съвет. Кметът Петър Куленски заяви, че ако Общинският съвет възложи със свое решение, администрацията ще огледа възможностите за разширяване на паркинга, но преди това трябва да се направи обществено обсъждане. Дали ще бъде чрез домоуправителите да уведомим живущите там, за да може и те да си кажат мнението и да не решавайки един проблем да създадем два други. Със сигурност трябва да вземем и тяхното становище. Ние сме категорично против да се обособяват зони за паркиране около зелените площи в близост до детската площадка, между другото, така че трябва да разгледаме други варианти в двата края на паркинга, евентуално или това, което казва господин Гуен. Но при всички положения, така както го гледахме, не мисля, че можем да осигурим повече от 10 на нови паркоместа. Не знам дали това ще бъде достатъчно и това усилие дали ще бъде целесъобразно, т.е. дали ще можем да удовлетворим все пак исканията на жителите по този начин. В хода на дебата общинските съветници коментираха, че е недопустимо да се обмисля вариант зелените площи в района на улица Райко Алексиев да се превръщат в паркинг. В района на улица Райко Алексиев, освен този блок, пред който е обособен този паркинг, има ли други блокове на тази улица? Има. Така, тук ще бъдем изправени пред хипотезата всички други домовища пред други блокове също да направят също тези искания. Второ, това също трябва да го имаме предвид, господин кмете. Второ, в точка 4 сте запишели, че това ще съществуват реални предпоставки за оптимизиране на прилежащите общински терени с цел създаване на допълнителни паркоместа. Единствените прилежащи общински терени към този блок са само зелените площи. Затова не случайно вчера и на комисията аз гласувах въздържал се срещу това нещо. А и това становище, което бе постъпило вчера в комисията от страна на общинска администрация, абсолютно не съм съгласен с това нещо. Няма как ние да изследваме каквато и да било възможност да ограничаваме зелените площи. Дори прибавянето на този паркинг като площ към зелените площи, това е абсолютно недопустимо. Не мисля, че трябва тези прилежащи зелени площи, които са в квартал Запад на улица Райко Алексиев, да се присъединят към площа на самия паркинг. И без това площите не са много големи и не смятам, че с приобщаването на тези две зелени площи към паркинга ще бъде от някакво значение за паркирането в квартала. Румен Кожухаров призова колегата си Атанас Павлов да оттегли предложението. Единственият шанс този паркинг да бъде увеличен е за сметка на зелените площи, които са в близост до него, което е недопустимо и от законова гледна точка. Предполагам, че при положение, че не е извършено и публично обсъждане да се чуе мнението на хората в квартала, не би следвало ние да бързаме с едни такива решения. Затова бих ви призовал да го оттеглите, защото
Първо, не е издържан материала в цялост. Второ, аз не виждам какво решение взимаме, да кажем на кмета, нали, да си свърши работата. Това си мой ангажимент, така или иначе. Господин Павлов? Не, няма да го оттегля. С 10 гласа против, 24 въздържал се и 5 за, предложението на Атанас Павлов бе отхвърлено. От днес влиза в сила новата еднодневна винетка. Тя ще струва 4 евро и 9 евроцента. Както и при останалите видове винетки, тя ще е валидна за леките автомобили до 3,5 тона, за ремаркета и каравани, както и за къмпинг автомобили от категория М1. Освен от сайта на тол управлението или мобилното приложение, винетка може да се купи на гише или на някой от терминалите за самотаксуване. През този месец изтича валидността на над 370 хиляди годишни винетки, напомнят от АПИ. Продължаваме с един призив. 84-годишна жена и нейното семейство загубиха дома си при пожар в неделя. Инцидентът е станал в село Мечо Корито, а от община Велинград пуснаха пост в социалните мрежи, с който търсят помощ за възстановяването на дома на хората. Ако и вие искате да помогнете, можете да откриете банковата сметка на пострадалите на нашия сайт. Гледате Теленюз. Продължаваме с спорт. Футболният тим на Хебър приключи с победа и реми серията си от контролни мачове по време на лагера в Анталия, Турция. Футболистите на Николай Митов са вече на българска земя, а след двудневна почивка ще подновят заниманията си на стадион Георги Бенковски. Победа с 2-0 срещу елитния слога Меридиан Добой от Босна и Херцеговина и реми 1-1 с първодивизионния киргизстански тим на Алга Бишкек, записа Хебър в последните си две контроли от лагера в Анталия. Иван Аврамов и Александър Петров се разписаха за пазарджиклии в матча срещу слога, а Иван Тилев отбеляза дебютния си гол с зеления екип в контролата с Алга. Часове след края на проверките срещу бошняци и киргизстанци, футболистите на Хебър потеглиха по обратния път за Пазарджик. От утре хебърци ще стартират на местна почва последния етап от зимата си подготовка, а в събота с контролен мач срещу Турски Спортив Самоков ще направят и генерална репетиция за старта на втория дял от чемпионата в Мистер Бит втора лига. Девета загуба в шампионата на Висшата волейболна лига, записа пазарджишкият Хебър. В домакински матч от 9-я кръг на редовния сезон тигрите загубиха с класическото 0-3 от гостуващия Етрополе. Очаквано селекцията на Етрополе влезе по-добре в матча. Стоял се спортна зала Васил Левски. В първия гейм гостите се наложиха с 25-12 точки. Хебър подобри играта си във втората част, но силите на домакините стигнаха само за по-почно изражение на електронното табло 18-25. Третият гейм се оказа последен среща, след като етрополци победиха с 25-13 за крайното 3-0 в своя полза. Деветата загуба остави Хебър твърдо на последната позиция във времето класиране и нерадостната перспектива от изпадане в третото ниво на организиран волейбол в България. След 9 изиграни матча, голобрадите момчета на Хебър няма спечелена точка и са записали само един победен гейм на своя сметка срещу 27 загубени. Едната събота тигрите ще гостуват на Родопа Смолян в матч от 10-я кръг на редовния сезон. Мразовита зимна картина. Това показват данните от метеорологичните станции в страната. В Кнежа тази сутрин е измерена по-ниска температура от минус 13,8 градуса, отколкото на най-високия връх в България Мусала, където термометрите са отчели минус 13,1 градуса. Ще продължи ли студеното време и през следващите дни, ще научите след секунди в синоптичната информация. Новините от деня четете на telenews.bg, както и в дигиталните платформи на телевизията. Спокойна и топла вечер, дами и господа!